Е заприлича на приказка, че детето в него никога няма да порасне. Нещо повече, ще продължи да си играе и да забавлява другите деца. Наш гост в студиото днес е известният магьосник Дико от Израел, всъщност от България, само че преселил се и живял в Израел. На 3 години през 1948 той заминава с родителите си за Израел, наследява бащината си фабрика за обувки, жени се, има син, който пък отива да учи в Англия и за да изкара някоя лира прави фокуси по улиците. Веднъж Дико му отива на гости и на шега участва в едно от представленията. И тук живота му поставя най-голямата изненада. Случайно ги канят в едно телевизионно шоу. Светлините на прожекторите и магията на сцената променят съдбата му. Днес Дико има собствено телевизионно шоу в израелската телевизия. Издава специални видеокасети, детски книги и кутии с фокуси за най-малките. Ако ни гледате отскоро и още не сте поставили една лъжица върху телевизора си, ето такава съвсем обикновена лъжица върху телевизора си, направете го, защото Дико твърди, че след малко ще я изкриви само с поглед от екрана. Имате 2 минути. Дико. След минути ще навлезем в света на вълшебствата. Трябва да видите, за да повярвате. И само когато видите, ще разберете.